Здравейте, всички, аз съм много добре с Дега Гейминг и това е Skywalk епизод 3. Може да забележите промени. Това е защото преди малко снимах и прав съм и краша заедно с играта. И клипа не беше запаметен. По принцип би трябвало да се запамети, но не се запамети и не беше много яд. Последната вечер играх на карта, все още на карта. Бих се с зомбита, направих си болмил и с болмил се направих пъмпкина. Направих пътечка тук с торчове. Торчовете и направото е това дърво, да го изпекох. Това направих го на чаркал. Даже имам ротен краш. Вау. И както са порасна. Водата ми е замръзнала. И имам още 2 саплинга. Вау. Три. 4. Кой не иска 4 саплинга? Предишният клип малко изглици на лудости имаше. Клипа на миксъпа, рандомни геймса. И аз се старая да намеря време да дойде идея на какво да снимам и да кача някакъв клип, за да има какво да се гледа, а не да седят само с един клипа. Сутта ми е направя 100 клипа. Имаме вече 30 гледа, което значи, че някой се ни гледа. И затова продължавам. Даже и да съм малко хора, те ще станат много с времето. Кирка. Само малко събера камък. И какво щях да правя в този епизод? Аз забравих направо какво ще правя в епизода. Сега ще правим портал към Недра, защото аз стигнах онова островче и това. Не знам в кой епизод всъщност го стигнах, даже не знам дали съм качил епизода всъщност. Да, би трябвало да съм го качил. Да, вали сняг, както виждате. Събрах си сняг, имаме си хитрени гаджета така. Сега точно сидим, ще направим портал, обаче трябва да видя как се правише. Сега вземем лавичката. Малко кабълстонче ни трябва, за това ще посъбера първичко. Предполагам, че ни трябва, като ти на това ще направим да платформички и глупости. Ще направя ферма за пигменчета. Като на G-GameCast нещо такова подобно ще. Мога да покажа как направих водата, за да не се такова, за да не падаме долу. Ето тук има едно блокче, което я спира. Хем не тече, хем няма как да паднеш. След малко ще се върна, само искам да проверя как се правише Nether портала с лава. Така, видях как се прави, но предполагам, че ще ми е малко трудничко. Ще ми трябва дърво, лава и обсидиан. И дърта ще използвам, може би. Така, сега. Ето така ще го заградя само. Портала, мисля, ще... Сигурно е така. Ето ще го отклоня. Само искам да заградя малко територия. Ще ми се защо. Ще ни трябва да заградя на то. Така. Сега, тук правим портала. Само се отиваш. Да, може би още едно блокче на там. За мъничко обаче ще спрямо той така от тази. Тук е един ядъл. Тук е другия. Обсидиан. Брат. Значи така беше. Така, още един обсидиан нагоре. Това с дърт. Тук нямаме обаче право на грешки, защото нямаме кирка, с която... Ето, че направихме голяма грешка.
Не, грешка. Десктоп си не. Обаче, тук пак ще направим сега за търтане. Как е тук? Значи. Така, тук. Така, тук. Тук слагаме лъчката. Тя трябва текне по едва тук. Не. Да. Не. Да. Не. Ето сега. Не съм. Не съм. Само не съм. И сега ще чакаме да се запали това. Колко ли време ще чакаме, не се знае. Това няма ли да се запали скоро време? Yes! Сега само си взем вълата, защото ако я справим с дърта, ако ги. И вече имаме портал към недъра, обаче на много гадно място. Наистина проблем е това. Ето така тук. Се върна след като съм готов да палим в недъра. Остава всички, аз съм NanoBreaks от 2 Gaming. Това е... аз се обърках, че започвам нов епизод. Така, днеска трябваше да отивам на училище и не можах да се довърша клипа. Все пак, втора смяна съм, снимам сутрин, качвам сутрин, конвертирам сутрин, снимам понякога вечер, довършвам някой клип. Това, даже така мога да се катеря по портала. Много гадно място ми е портал. Е, може да се каже гадно. Тук само дете се минава през него. Не бях закопал малко в земята да... Такова е... Трябва да се скача, тук малко се удря за главата. Но нищо, събрал съм два стака кобълстоун и съм готов за недъра. Само че, първо ще ги оставя в тъпия чест. И ще се фърля, и ще се пусна на Peaceful, за да не, не огладнявам и да не ме изтрепят пигменти там. Не, че там има много място, където да се спаунат, обаче сега си мра няколко часа, е така. Аре бе, верно ли е? Чай да го пусна на лан с чета, че... Game mode 1! О, тази пътечка тук, където е дупката, дето гърмя крипара, когато се бихме с зомбицата, не съм оправил все още. Дървото е порасно. Аз не съм забелязвал, не съм обърнал внимание. Сега взимаме си кобълстоун, кирка нямаме. Да, на големи сме пъти, без кирка, за къде търваме. Аз съм изкъбил няколко кирки, да го събирам този кабелстоун. Така. И се мятаме в недъра. Сега се надявам да има нещо хубаво в честчето. И се надявам единственото, което е... We need to go deeper. Achievement get. Супер! Взема achievement. Да. В принцип, много хора започват проекти на Minecraft, в които си... Поставят за цел. Тук има... Тук имаше ли гъбка? Сега падна с гъбката. О, тук има лед, захарна тръстика и бирч сапли. Да,
Обаче аз си редя десятки, десятки, хоуми. Паз, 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 обаче аз си редя десятки, десятки, хоуми. Така, сега ще направим остър опит с жабата. И какво ще направим по-точно? Ще сложим един кръвостой. Не, тук, за мобия. Така, сега ще направим нещо като GA Gamecast за да може да вземем кабълстона. Сега пак ще ходим в Недъра. И... този епизод яко ще се умира, защото доста трудно се съберем този Glowstone, а аз искам да се го запазя. Не, тази гъбка как за бога тази гъбка от Недъра се озова в обикновения свят, в който аз сега. Това не ми стана ясно, аз се погледнах като влезнах в Недъра, не знам. Вие ще го видите на клипа и аз по-ще го погледна това. Тя изчезна и не знам как, но е отишла в обикновения свят. Сега пак взема още един камъстъл. Ще направим пак опит. Само се приготвя. Yes! Успях! Точно така трябва да се направи. Да. Трудничко ще направим с работа, с Недъра. Но пък ще има смисъл. Така някакъв камък от острова стърчи. Също така, ако искате да направите ваш мап, така във въздуха, да няма никакви дървета и други глупости. Можете! Така, само да направим нещо тук. Пак една стълбичка. Обаче направихме глупост! Сещате ли? Абсолютна глупост. Ама ще трябва още един кабел. Тататон. Да! Мадафака, още един кабел устройство трябва. Уникален реч, който ще бъде този епизод. Този път успяхме без да умираме и може да видим падаща звезда. Много интересно ще е, ако бяха направили падащи звезди в Майнкрафт. И когато видиш падаща звезда на следващия ден в част, се няма диаманти. И видите... О! Великто си го пожелал това. Обаче... Все ще го направя на геймод, защото тотално ме мързи да умирам на стоп. Пак ще скачам, но няма да умирам толкова често, че ми е стоп. Йес! Отваряме го този кабел, защото той вече буквално е изхабен. И махаме с геймода, като сега ще направим някоя глупост. Сега сме големи късметли, ако успеем да се хвърлим някакси. Буквално да се хвърлим! Разбирате ли ме какво ви казва? Боже... Иди дримам, какво глупости говоря, какво правят с живота си. Той! И сега, къде може да отидем? Можем да отидем на... Не знам къде може да отидем, никъде не може да отидем. Нищо не можем да направим. Там трябва да се отидем.
First time I just go to sleep. Yes! Ето тук така стълбички. И слиза ето тук долу. Така, събираме голова стълна. Ух, май спуснахме нещо. Само трябва да се имаме тук горе. Изпускаме го, защото сме големи мозъци. И сега като го щупим, ще останем без пот. На повърхността там горе. Не, фак е! Ай, моля, съм по-прост, бе! Рейдж Куит в Недъра. Се фърля сега след малко направо, буквално се фърля. Лач, сега как ще се качи, мое? Аз тъпи съм, е! Аз верно съм май тъп, е! Сериозно, е! Отдолу има и път. Има. Ай, чупи го. Никога не се доверявайте на пода под вас. Това да го натъпи. Само че аз искам да имам пот и за това тук ще направя пот. Обаче... Тъпи стълби! О, един стак Glowstone Dust. Супер. Така, малко чуден на баба ми. Лезна стаята. Интересно. Как може някой да не знае, че прави клип в тази къща? Така! Започвам острова! Чудо голямо! Кой го интересува, че започвам острова, бе? А, това ще е фермичка за пигменчета. Сега ще видите какво какво представлява темата. Е, тук е една огромна платформа и ще има огради, ще бъде осветено. И ще се пребиваме тога с пигмени. Пигмани, пигмани, пигамуни, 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 пигамуни. Този епизод много се легава нещо. Но сериозно се отнасям към професията си. Та-та-та-та. Ух, пак е. Та-та-та. О, е. Искам да знаете, че като направим 100 клипа... направим. Ние не сме няколко човека, само аз съм си, ама... съм надъха някой. Ако сме поне двама и качваме по 2 клипа на ден, това ще стане за след около няколко месеца. По-малко. 6 часа. Търпо. Да, по-малко. Много малко. Ще не ме ще ви кажа колко. По-малко от месец ще отнеме. Защото 30 дена, всеки ако на 30 дена качва по 60 клипа, като сме двама човека, на 30 дена 120 клипа. 20 дена ще ни трябват. Сега се връщаме. Най-доволно. И приключване епизода! Защото не е само това влизане в нея, дарам и то е другото. Аз не снимам друг епизод. То това трябва ви, ясно? Имаме айс. Кажете ми, може ли да съм по-прост? Ох, ще се самоубия, боже, спаси ме. Да. Чували сме вече моите мъдрости. Да! Sugar canes! Какво правиш, е тъп кактус? Sugar canes, къде? Защо се хвърли? Хвърли, защото знам, че под мен има просто. И няма да се пребия. Так. Имаме вече и загрема тръстика и... Ох, мъшрума сме забрали. С мъшрума може да се направим гъбено дръвцу. И може да се направим супи за храна, защото друго няма какво да се яде тук. Освен ротен флеш, което не е никак вкусно.
И за малък край на клипа ще се самоубия.